Здравейте, днес ще ви покажа моето куче, което то се казва Ефрат и може да правя поредица за него. Вижте, то е сладурско. Аз съм от Бургас и просто микрофона ми е развален, нали? Това е супер гадното и се чувам някакси бебешко, но съм на 11 и не знам как намерихме клетка за да го сложим, но намерихме място, къде да го оставим и нали, ние го намерихме на улицата, пък то е такова с порода. Не бе, базик. Купихме си го и така, аз се казвам Атанас. То се казва Ефрат, както казах. Ако съм казал да е. Така, ела. Нали той е мъжко, разбирате от името. Пини си. А така, напили се. Ела. Ела, Сладур. Дето го брат ми. Той минава някакъв откачал. Къде всяко чето ще почне да лае. Ела. Ела. И мисля да спираме, защото ми излезе работа и може утре в друга ден да кажа пак един клип. Не дей. И ако ви е харесало, дайте палец нагоре и моето куче също ще даде палец нагоре. Чао!